Хора, днес с мен е един мой приятел, който ще е нещо като коментатор и ако може той да говори по-към микрофона си, защото няма се чува нищо от тема. Здравейте, ама проблема е, че не знам къде ми е микрофона. Вчера нали разбрахме, по-нагоре. И така. Така, браво. Браво на момчето. Повторя начин или повторя? По другия, дето беше преди малко. Както вижда съм довършил надписа KHBG съм никнейма ми. Отволно е направен изцяло 100% памук от Китай. Имам си тук турски килим от оранжева вълна. Овците тук ги храна с всевъзможни гадости като черви и ги стрижа всяка събота, защото тогава им... Алло. Чуй се. Хубавото да си купиш кола с производство китайско е, че всички части са ти оригинални. Да, бе. Оригинални като ланче. Мани. Веднъж с Анджело разглеждаме ланчи в интернет и гледаме една като Мерцедес очиларка, бат. Като какво? Мерцедес очиларка, нали го знаеш това? Аха. Да. Абсолютно същото, едно към едно. Само и товаровете с по-различна форма. Че тук избяха няколко овце да ги убия. Ето тия ланчи са отвратителни. Нали? Кажи го на Алекс. Верно, че сте маха. Мама ти тъпата овца, бе. Ари, стой, ме. Ари, бе. Съм някак крив. Дай се. Само две ли има? Така яш. Аз ще стрижа да не ти е студено. Да не ти е топло. Стой, ма! Стой! Ари, стой, да убия, бе. Последния хит я убих. Майко 3%. Нали си ушна зарядно, бе, да друсна всичко. Нещо това видео ще е такова информативно. Може би ще има интро и такива неща. Видях, не се показва май, че струма. Сега ще ви покажа, че струма набързо. За да не ми се... Охо, 2% на 6 малко ще изключи телефона. Това е новият честрумат. 20 на 20. Не е довършен изцяло, така че ще го довършим в следващия епизод. Малко кратко видео, обаче, както виждате, телефона ми е на гъс проценти. Даже на 1%. Сигурно следващото видео и така.